Това е една фейсбук група, казва се "С вяра в доброто подари надежда". Тези невероятни дами са изкусни плетачки. Те плетат малки парченца надежда, да го я наречем, която след това събират, правят одеяла, които продават и дарителите превеждат парите по сметките на болни деца и хора. И тъй като тази вечер сме се събрали не само да почестем наградените, а и да помогнем на един млад татко с болно детенце, който самия той има нужда сега от животоспасяваща операция. Това е Димитър Йолов, който след 9 дни трябва да замине за операция. Ще ви обясня как ще му помогнем, но преди това искам да поканя Павлина Цветанова от групата, тази млада дама, която е сръчна в ръцете и ще ни разкаже за инициативата. Вашите аплодисменти за Павлина. Добър вечер на всички. Искам да благодаря на Нина, че ни е поканила и че ни връчва тази награда. Винаги е хубаво, когато някой оценява това, което правиш. Да ви разкажа малко за нашата група. Тя започва преди почти една година. Идеята е на Мариана Гелева от Кулата. Тя в навечерието на Коледа решила, че не е задължително само на Коледа и на другите големи празници да се помага. И е хубаво да помагаме на хората, особено на децата, и в другите дни, които не са празнични. И всъщност така се е зародила идеята. Тя от разни групи във Фейсбук ни събра в една обща. И така се роди идеята за страничката "С вяра в доброто подари надежда". За тази почти една година, да кажем 10 месеца, сме събрали повече от 16 000 лева. Помогнали сме на много деца, които имаха нужда от спешна операция или от лечение. Също така помагаме и на млади хора, както в случая Нитко. Организираме базари. И общо взето до сега имаме голям успех, за който трябва да благодарим на вас, хората, които ни подкрепят, които купуват нещата, които правим с много любов и които ни движат напред. Вашите аплодисменти, а наградата ще й връчи госпожа Цена Бояджиева, която е известна в арт средите не само с родословното си дърво, а и с усещането си към изящното и към красивото. Така че ще помоля госпожа Цена Бояджиева да се представи тук на сцената, да дойде и да връчи наградата на тази невероятна дама. Вашите аплодисменти за госпожа Бояджиева и за Павлина. Винаги съм се радвала за хора, които са инициативни, добронамерени, позитивни, защото това е пътя, по който трябва да тръгнат малките. Благодаря ви за това, че ви има. Продължавайте в същия дух. Разбира се, групата ще получи подарък от дипломат. Не знам точно как ще си го разделят. Може би ще си го преотстъпват от време на време да го ползват, защото уредите са прекрасни, на което ще станете свидетели. Вашите аплодисменти за Павлина, за господин Станев. Смятам, че ще издържи. Колко човека е групата? 10, 20? Трудно ще. Ще осигурим още един. Ако се случи да даде багажа, ще осигурим още един. За 1000 човека не е изпитвано, но може да изпитаме. Заслужава си. Обещавам още един. Вашите аплодисменти. Ще направим тест. Да. Кога да го изпитаме, ако не с 1000? Вярно е. Решено. Една снимка. Решено. Заповядайте, заповядайте. Къде сте с тебе? Моля се, ела. Трябваше да напишем 1000.
А сега, аз преди да връчим последната награда тази вечер, искам да ви кажа как ще помогнем на Митко Йовов. Митко Йовов е един млад татко, който се грижи за